Милото гълъбче, болничко ли? Не се бийте, не, моля ви. Кажете ми, имате ли визуална прилика с брат ви? Не. Брат ви, абсурд. Ударили сте 6 коли. Колко? 6. Не е верно, ме госпожо. А колко? 18. Понеже той ще да влиза в клиниката, не е добре. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе дете интересува, господин Млад Мерин, 24 се определяш ти. Ако ти пусти, виж, тогава ще видиш. Значи смяташ, че тук не може да се отмериш, понеже съм пръднал. Тогава сега ще проветрим веднага. А сам влиза ли въздух, а? Ти се успокой, се може. Влиза ли въздух сега, бе? Годишното във вашите представи коя година е родено? 8 годишното е 2011. А сега коя година сме? 2018. Детето на колко години? 8. Колко имахте по математика? 7. Ние нищо не казваме. Не е хубаво така. Да дойде да ми каже, ще му сложа да иде. Ама не да взима цялата тава. Да направим да еба мухата ти да еба. Майка ти да еба. Великден я изпратих. Внимавай, на Великден те изпратих да отидеш в черквата. Аз ще се окъпя и викаш да малко по-късно. Кажи ми дали има хора. Ходеха с Хасан на кълъп от черквата. Била ли бе Жора тая работа, бе? Една жена, която да ни споменавам името от Пернике. Илонка се казва.